Българската федерация по ММА и носител на златния пояс срещу шампиона на WSC и носител на 11 шампионски пояса в различни версии, една от големите звезди на световния ринг. Червеният ъгъл Румен Димитров. Zašto te nema, zašto ne dolaziš, ko kakva bolest, iz glave ne izlaziš, duge mi noći bez sna, duge ko godina. I svaka bora od tebe poklonjena i noćna mora od tebe zaražena jedina. Синият ъгъл Шони Картер. Червеният ъгъл на ринга от София е световният и двукратен европейски шампион по бойно самбо, носител на 24-каратовия златен пояс на Българската федерация по ММА, боецът с 10 победи и нито една загуба в кариерата си, известния със своята издръжливост, техничност и неотстъпчивост. Моля, приветствайте Румен Димитров! Ближняка! Синият ъгъл от Чикаго, Илинойс. Ви представяме носителят на 11 световни титли от различни версии на ММА. Състезателя с над 200 мача в професионалната си кариера. Модната икона на световният ММА. Шони, мистер Интернешнъл Картер! Ред на двобоя Пламен Петров, легендата. Централния матч на вечерта. Не случайно и Шони Картер излезе с Суперфлай на един известен
певец на Съединените щати Къртис Мейфилд, който според Шони Картер е и най-добрият му приятел. Да видим доколко владее и ММА изкуството. Той със сигурност го е владял. Да видим на 34 години дали все още може това, което сме го виждали преди 10 години да прави. Много опитен боец, над 200 срещи, неофициално, но Румен веднага го случа. Въпреки това не трябва да се подценява Шони Картер. Има много добри познания за работа на земя. Видяхме, че успява да се изправи. Но отново беше съборен. Не му остава шанс в началото на срещата. Румен притиска го напълно. Не трябва да започва леко. Това, което ми направи впечатление на тренировката на Шони Картер, че той много тренираше за гъвкавостта. Тук обаче трябва да се намеси реферът. И видяхме, че почти от една невъзможна ситуация успя да се измъкне някакси Шони Картер и то едва ли ще се предаде лесно. Не бива да от тези първи действия успешни на Румен Димитров да правим заключение. Успя в първи момент Шони Картер да спре тейкдаун, но след това Румен го подсече. Много силен физически е Румен. Много силен физически. Шони Картер обаче успява да се изправи пак. Той набляга и на тренировка на плавните движения, на мекотата, на преливане едно движение в друго. Да видим това, което твърди той, че всъщност дали ще успее да го прояви в този матч, дали Румен ще му даде шанс за това. Шони Картер е състезател, който успява добре да се разпределя силите, но проблема му е, че срещу себе си има състезател, който не се притеснява да играе на пълни обороти. Разбира се, независимо от тази разлика в възрастта, Румен Димитров също е много рутиниран с безброй успехи и в бойното самбо, което е много близко до ММА. Сега лоша е ситуация за Шони Картер. Не трябва да седи по този начин и да получава удари. Отново го скорчавам. Чудесно. Каквото и да направи Шони Картер, той се опита да се приближи колкото се може по-близо до съперника, обаче не му даде възможност Румен, като направи една подсечка и отново на земята е Шони. Самия Румен Димитров казва на интервюто 2 дни преди днес, че Шони ще даде много бой. За сега изпълнява обещанието си. В гарда че се изправи да започне да нанася удари. Опитен проект Шони Картер, къде не е в една битка, но има някакъв проблем. Личи се по лицето, може би възрастта вече се оказва своята. Има някакъв проблем с проблема с дясната ръка. Да, има проблеми с ръката. С дясната ръка, да. Гледа, че нещо се е случило, отива на... Да, рестартира ги. Да. Продължава Шони да играе. Явно моментен проблем някакъв или в почивката ще се установи какъв е точно с ръката. Или просто имаше нужда от малко повече отдих, тъй като беше го налегнал здраво Румен. Това е част от играта. Някой път такива малки действия помагат, но не мисля, че това ще му спести кой знае колко сили. Румен продължава да го отискат. Тук вече мисля, че е време да кажем, че вече е въпрос кога ще свърши този матч, дали следващата минута или следващия рунд. Дори когато повдига краката си и се опитва да прави някакви атаки, то с лекота да го блокира. Не знам дали Шони Картер вече на тази възраст ще успее да се съпротивлява. Сега ще тръгне. Още повече, че той и възстановява по-бавно. И имаше и тежко сваляне на килограми. Вчера трябваше да свали на 2 килограма и половина. Имаше проблеми. Онзи ден тренира 4 часа в залата. 4 килограма сваляше вчера. Онзи ден. И това съчетано с възрастта, да, това съчетано с възрастта вече се дава отражение. Също състезател като Близнака, който постоянно държи едно много високо, изключително високо дори за стойните стандартите. Не само нивото му е високо, той погледни с какво темпо действа. Той не спира нито за миг да бъде агресивен. И това най-силните страни на Румен в момента са най-слаби на Шони Картер и това дава отражение.
с лекота го блокира. Шони Картер според мен дори не мисли за атака, просто мисли да оцелее това. Точно така. Не отваря въобще гарда, не се мъчи да се движи. Тежки удари. Ето сега чак го отвори. Краунтън паунд, който интересно защо спря Румен. Ето отново има някакъв проблем с ръката на Шони Картер. Няма да стане, не. С последователни тежки удари директно в лицето на Шони Картер. На този етап мисля, че вече не се рискува с контузията, продължава след това. Румен просто доминира тотално. Не може да продължи Шони Картер по глас и глава. Така или така ми се стори. Но той, не знам дали забеляза никой, но той започна да маха с ръката си, което е сигурен знак, че той иска да прекъсне. Мисля, че състезател от неговия ранг не би се отказал с лекота. Шони Картер е обръщал много забързани срещи. Помням емблематичен му матч с Мат Церо от UFC, когато губеше почти до последната минута на третия рунд, след което с завъртане, с бекфист, тогава нокаутира Мат Цера и влезе в историята с този матч. До последно губеше срещите и накрая така да спечели. Вярно е това, но тогава беше далеч по-млад първо. И второ, ние днес не го виждаме да прави каквито и да е било усилия да промени хода на матча. Не мисля, че просто се бори за оцеляване. Не мисля, че Шони Картер в последните години играе с толкова силен да пресъстезател като Румен. Не, Румен е на световно ниво. Секонд раунд. Файт! Просто единствения шанс в момента на Шони Картер е някакъв случайен удар. Точно по този начин той се опитва някакъв хайкет с един удар да приключи. Не мисля, че ще успее да противопостави. Но опитен състезател сменя темпото. Цар Румен ще отключи, ако ще се бори. На земята, освободи своята лява ръка, налага го с нея. Интересно ми е, че той би могъл да опита и сега един ключ на ръката, ако не, изпусна го. И мисля, че приключи с удари. Шони Картер измъкна се за момент. Много гъвкав е Шони Картер. Как през цялото време следеше какво прави Румен Димитров. Бързо се обърна така, че да може да се предпази. Опита се да задържи минаването на Халфгард, но не успя. Усалтон се опита, вкара го в гарда този път. Вкара го. Не е случайен боец на възрастен, но опита на трупан с годините се казва думата. Няма елементарни грешки или дори и в момента, когато се личи под влияние на умората, не прави елементарни грешки, не може да продължи Шони Картер, има някакъв проблем с ръката. И срещата приключва в полза. Една ценна победа на Румен Димитров. Победа, която честно казано аз очаквах. Предвид възрастта на Шони Картер, предвид това, че той в последно време се изживява повече като кинозвезда, телевизионна звезда, участва в най-различни реалити шоус, повече отколкото в това, с което той е най-добре познат. Румен Димитров за това път в върха на своята кариера. Един състезател, който е крайно време да излезе и на международната сцена. И мисля, че той може да донесе много радост за всички български фенове на ММА. Уважаеми зрители, с това завърши нашето много интересно предаване. В тази среща, във втория рунд с технически нокаут е състезателят от червения ъгъл Румен Димитров Близнаков! Ще поканя на ринга да се качи една от големите надежди на българския ММА Любо Симеонов да връчи награда на победителя. Румен Димитров Близнака!
Честито, страхотна победа. Явно свършиха противниците в България и подкара вече чуждестранните имена. Какви са плановете за бъдеще? Мисля за в бъдеще да продължа така да работя с веригата Max Fight, на която е президент Любен Джубрилов. Да продължаваме да правим такива хубави гали, да радваме публиката. Тук е вниманието да обърна, да поздравя всички мои партньори, които ми помагат за моето развитие. Всички мои приятели, които стоят зад нас. Искам да благодаря изключително много на Night Flight, на Петко Димитров, на Казино Capital, на хранителни добавки Metrex, на всички, които стоят и ни помагат. Искам тук да приветствам всички, които са в залата. Ако могат да помогнат на Георги Огнянов с нещо, аз със своята победа ще дам 500 лева на това момче. Искам да благодаря на шефа на нашата федерация по самбо, на Стоян Саладинов, Сашо Ларинков, Михаил Апостолов, Младен Рашков, на Даниел Сретанов, Дамянович и на всички хора, които ни обичат и уважават. Дами и господа, Румен Димитров, Близнака! Дами и господа, нека още веднъж да благодарим на фирмите и хората, които подкрепиха тази гала вечер по смесени бойни изкуства, както и нашите медийни партньори и съорганизатори. Очакваме ви отново на турнирите от верига Max Fight. От мен Калоян Христов, приятна вечер!